Кого бяли тиха земята, леки снежинки без шума валят. Днес вечерта е на Коледа свята, някак прекрасно смълчаме света. Ето я мама с новата работа. Хозби не четни, дреза ви за хвас. А на диванчето и нашата котка, мърка доволно се скрива до нас. Върни кърбулка към мирата, слози. Се оповезваме с тези боли. Нове осадце и пипи, разхозни сетки, стъпата до лесно за си. Бяга справен повата да чупи, тяло да хъста самия прекъди. Гордо дича е вълшебните думи, да е късмет със всеки един. Слага пъчето едно под икона, второто дава на ната яден. За турбичка за всички животни, другото пати да бъде къде. Трябва да бъде се колко на мен, драка да кажа, ще бъде добра. Дори боле с него се прибери, ще се справи с лъжите само.